Здравейте, мили ученици! Днес подготвихме за вас диктовката по Емилиан Станев «Кой как ще зимува?» Ще чуем три пъти. Първия път, за да се запознаете с текста, втория път, за да запишете съдържанието му и третия път, да отстраните евентуалните си грешки. В дупката си катеричката е събрала шишарки, лешници и орехи. Тя събира и гъби, печурки и маслинки. Суши ги за зимата. Сушилнята й се намира на сухите борови клонки. От тях набожда гъбите да съхнат. През зимата ще закусва с вкусни сушени гъби. А сега записвайте текста. В дупката си катеричката е събрала шишарки, лешници и орехи. Тя събира и гъби. Печурки и маслинки. Суши ги за зимата. Сушилнята и се намира на сухите борови клонки. По тях набожда гъбите да
съхнат. През зимата ще закусва с вкусни сушени гъби. А сега ще чуем текста за трети път. Моля, сравнявайте двата текста. Дупката си катеричката е събрала шишарки, лешници и орехи. Тя събира и гъби, чурки и масленки. Суши ги за зимата. Сушилнята й се намира на сухите бобови клонки. Тях набожда гъбите да съхнат. През зимата ще закусва с вкусни сушени гъби. Това беше диктовката по Емилиан Станев, кой как ще зимува. Желаем ви успех в подготовката!